Здравейте, приятели! Кабо Верде срещу Буркина Фасо. Това е матч от предварителните квалификационни групи по пътя за турнира за Купата на Африка. В първия матч в групата, когато Буркина Фасо бе домакин, наделя с 2 на 0, сега е ответният двубой. Тук ситуацията в групата е такава, че и двата тима на 99,9 може би са се класирали, защото следващите два отбора, честно да ви кажа, единия дори странна, някаква малка африканска страна, която не си заслужава, според мен, да я гледаме като реален претендент за класирането. Тук играе гол е в двете врати, защото двата отбора наистина са най-силните в групата и ще вземат първите две места в крайното класиране по пътя към същинската част от турнира за Купата на Африка. Време е за права колонка. В неделя тя е съставена от 4 мача и 4-те са от турнира за Купата на Африка. Квалификациите, вече ви казах, далеч все още не е същинската фаза на турнира. Започвам. Конго, Мали, Хикс 2 и под 3,5 гола. Два от разпознаваемите отбори, в които има и звезди, игращи на европейският терен. Мадагаскар, Гана, двойка. Тук ганайците са абсолютни фаворити и мисля, че ще спечелят. Руанда срещу Мозамбик, 1 хикс, малко по-нисък коефициент, но смятам, че тук домакините няма да загубят. И Габон срещу Демократична република Конго, т.е. Дъра Конго, единица в полза на Габон, защото с тази победа Габон според мен ще си подпечата класиране за следващата фаза. Позаплетена е групата тук, единицата е доста висока, така че 4 двубоя в тази права колонка. Успех! Ще атакуваме Африка този път.